Така, включваме ексклюзивно от София. Освен Октай, добър вечер, господин Октай. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Така, търсиме ви сега заради драмите с тази държава. За пореден път се очертава един политически елит, който не знае какво иска. Новината от тази вечер, че така нареченият нов лидер и нов политически проект Слави Трифонов оттегля номинацията на Николай Василев. Ваше прочит на тази, би казал, ненормална, неадекватна политическа игра? Всъщност, Слави Трифонов, каквото и да оттегли и с каквото и да го замени, той направи изключителен гаф, политически гаф, когато се постави над българския мед и парламентаризма в държавата. В случая Слави Трифонов мина всякакви граници, когато преди да е обявен за победител, преди още да е получил мандат, преди да е преговарял с евентуално бъдещи партньори, само с 60 и няколко мандата, в случая 65, той обявява правителство и така потвърля го във Фейсбук пространството и по този начин унижава своите бъдещи партньори и своите избиратели, и по този начин всъщност се унижава и парламентаризма. Изведнъж се оказва, че след Бойко Борисов имаме още по-лош копипейс, който не зачита парламентаризма в държавата. Това е големия гаф. Може ли да кажем, че Слави Трифонов и неговия нов политически проект, или назад колисието, както ни внушава, че този проект е назад колисието, си прави публично ритуално харакири? Аз участвал съм в предаване на Слави, така, и преди в BTV като гост, и в неговата нова телевизия, и в различни предавания, и в студио Х, но никога в личен план не се познавам с Слави Трифонов, както с много други хора. И затова в личен план не мога да дам оценка дали има достатъчна политическа подготовка, политическа култура за парламентаризъм и политическа култура. Преди седмица в предаването на Веселин Дренджиев казах, че той може да е добър менеджер. Преди да знам, че ще направи тези гафове, казах, че не знам дали е готов да понесе достатъчно сериозна политическа отговорност с други партньори и да стане партньор, политически партньор с други партньори. И тогава явно съм бил така, имах мнение, аз и предварителна информация имах, че с стартирането на неговия телевизионен проект, който консумира десетки милиони на година за издръжка на над 300 служители в тази телевизия, т.е. скъп продукт, и тогава си задавах въпроса откъде следват тези финансови ресурси за поддръжката на този телевизионен проект на Слави Трифонов. И когато Васил Божков в публичното пространство каза, че са водили разговори и Слави не отрече това за телевизионния му проект, за евентуално Васил Божков да подпомогне финансово неговия телевизионен проект и след това е прекратил тези преговори, аз си зададах въпроса: след като Васил Божков не му е дал пари, кой му е дал? Кои са тези хора, които са му предоставили тези финансови средства, откакто съществува неговия телевизионен проект? И другите олигарси са Домусчиев, Пеевски, се има кой да му даде? Значи, те си имат тяхна писта за медийно пространство, и тогава всъщност аз получих информация по мои канали, когато разбрах, че Слави Трифонов е в комуникация с хората около принц Кирил. Хората, които докараха царя 2001 година в България чрез българските служби и чрез зависимости от българските служби. Защо стигнах до този извод? Когато видях, че в телевизията на Слави Трифонов, в предаването в студио Х и в други предавания, изведнъж се появи Стоян Денчев последните месеци преди парламентарните избори 4 април. И даже в едно предаване при господин Йорданов в студио Х, аз елегантно провокирах с така
казах, абе ви, напоследък много лъскате образа на Стоян Денчев. Предполагам, че знаете какви центрове на зависимости контролират библиотекарите. И той тогава се усмихна и не ми отговори. И тогава обаче аз си отговорих на много въпроси, че около Слави Трифонов с тези финансови зависимости някой чрез него тръгва да яхва, чрез неговия политически проект протестната вълна. И не случайно, не знам дали последния път, като ме включихте и в други предавни, аз казах, че няма начин зад колисието да не намери начин да намери, да яхне протестната вълна. Да. И се оказа, че тактиката за неявяването на Слави Трифонов на протестите и укрепяйки ги задочно, всъщност и присъствайки с медията си около протестиращите, това е била добра така пиар тактика и аз тогава похвалих, че това е, неговите пиари са добри. И сега се оказа, че той трябва да се предостави политическия проект и кабинета, който предоставя, е изцяло е оформено от тези, които са му финансирали политическия проект и той станал заложник на тези зависимости. И всъщност за това до такава степен е объркана ситуацията днеска и в момента панически се опитват да поправят гафа на Слави Трифонов, пак с следващ по-голям гаф. Така и какво, отиваме към предсрочни избори, така ли? Поредни. Аз не случайно в Националното радио казах, че Слави Трифонов с това, което направи, удряйки по парламентаризма и удряйки по авторитета на бъдещи негови възможни политически партньори в парламента за излъчването на едно сериозно отговорно управление с програма за управление, съгласувана програма за управление, казах, че Слави Трифонов с това си действие отвори широко вратите за следващите предсрочни избори. И сега в момента голямата тема е, ще имаме ли правителство или няма да имаме правителство. Виждам, аз обикалят всички, които са на яслата на държавното задкулисие от много години, политолози, анализатори, социолози и така нататък. Дори съм изненадан от репликата на Майя Манолова: браво Слави, ти оттегли човека. Те не разбират за какво става въпрос. Или разбират, обаче не искат да се тръпнат от яслата. Искам да предупредя всички избиратели. Няма шанс този парламент в тази ситуация да излъчи правителство. А ако излъчи правителство, то ще бъде още по-тежко зависимо от съглашателството на тези, които управляват нашите съдби последните 21 години. Дали с царя, дали с Бойко, дали сега с Слави, просто са едни и същи центровете. И за това аз съм убеден, че в тази ситуация единствените лидери за гаранти на спокойствието и управлението на страната се явява президента Радев и служебното правителство с техните действия, които извършват последните месеци. Какво искам да кажа? Тук голямата тема не е дали ще има предсрочни избори, дали ще се разпусне 46-то народно събрание, казвам ви го при вас, за вашите зрители, за първи път. И първо ще коментирам тази тема. Дали следващите избори трябва да са един месец преди президентските избори или трябва да са две в едно изборите президент и парламент. Определено считам, за да не рискуваме президентските избори, втория избор на президента Радев за стабилността на държавата, срещу която ще работи цялата мафия, цялата прокуратура, всички бухалки в държавата, защото са агресивно настроени срещу това, което прави президента чрез служебното правителство, разкривайки всеки ден техните милиарди далавери във всички сектори на организирани престъпни групи в здравната система, организирани престъпни групи в строителната система, организирани престъпни групи абсолютно във всички сектори на държавата последните години. И всичко това води до бедност. И затова определено считам, че парламентарните избори трябва да са месец поне по-рано от президентските, за да не може партиите, участвайки заедно с президента в едни избори две в едно, да дискредитират самия президент. Защото избирателът, като отиде на в секцията да гласува,
гласувайки за президента, трябва да избере една от другите партии, които мрази, които, срещу които е настроен. Аз определено считам, защото малко съм ядосан от всичко това, което се случва с парламентаризма в държавата, с партиите в държавата. Определено считам, че до край трябва да изпият партиите горчивата чаша, че народа вече не ги понася и трябва да се реформират, трябва да се подобрят и трябва да заработят за избирателите си, за гражданите на държавата и да защитават парламентаризма и авторитета на парламентаризма. Трябва да разберат, че наистина те са народни избранници. Да, добре. Благодаря ви, господин Отай, за този ценен коментар. Желая ви хубава вечер. Хубава вечер и на вас, и на вашите зрители. И да си пожелаем една политически грамотни и отговорни хора в тази страна. Ние ще дебнем. Ние, пенсионерите, сме на страната на младите хора и няма да допуснем с нашия опит да ги излъжат. Добре, хубава вечер.